Приказка. Под тъгата. Започваме! Приказка. За някой хитър. Приказка за хитър Петър. Да. Владиката запопал за поп всякой, който му донесял нанис пендари. Бил много алчен. Вързал веднъж на опашката на магарето си нанис пендари наш Петър. Завел го при владиката. Добър ден, дядо Владика! Добър ден, Петре! Защо ми водиш това магаре? Да го запопиш, дядо Владика. Че какво може магарето, Петре? О, дядо Владика! По-гласовито е от твоите попове. Чуй как реве! Айде стига де! Какво ще кажеш, дядо Владика? Ох, Петре, магаре за поп не става. Ех, дядо Владика, щом не става, не става. Но я погледни какво има на опашката. Владиката видял пендарите, вързани на опашката на магарето. О, Петре, то, щом е толкова гласовито, може и да го запопя. Можеше, дядо Владика, можеше, ама преди малко вече му пресипна гласът. Хареса ли ти? Да, много. Искам още за хитър Петър. Искаш още? Тогава за хитър Петър и селския чорбаджия. Хитър Петър и селския чорбаджия се срещнали в банята. Честита баня, Петре! Честита баня, чорбаджи! Ей, Петре, да те питам нещо. Питай, чорбаджи! Като ме гледаш така гол, щаршафа, колко ме оценяваш, а?
Ех, чорбаджи, колко те оценявам. Кажи. Добре, чорбаджи, ще кажа. Оценявам те на 5 пари. Петре, че то 5 пари струва само чаршафът ми? Чорбаджи, аз само чаршафа ти смятам. Другото и пукната пара не струва. Ех, че е хитър тост Петър. Приказка. Под дъгата.